В едно спокойно селце, където нощите били обсипани със звезди, а дните пълни с ухания на цветя, живеело момиче на име Йони. Тя била в 6-ти клас, умна, нежна, с красива кафява коса и топли кафяви очи. Обичала да прекарва време в малката си къщичка в двора, нейното лично кътче на мечти и тишина. Йони имала специален човек в живота си, Пепо, момче от 8-ми клас. Той бил спокоен, умен и с нежен поглед, който винаги се усмихвал, когато гледал Йони. Двамата се разбирали без много думи. Една следобедна събота, когато слънцето се прокрадваше игриво през листата на дърветата, Йони седеше в къщичката си и рисуваше. По страниците на тетрадката й се раждаше вълшебен свят, гора, пълна с говорещи животни, летящи светулки и скрити пътеки, водещи към невидими чудеса. В този момент се чу леко почукване по дървената врата. Йони се усмихна още преди да отвори, знаеше, че е Пепо. Той стоеше там, с рушава руса коса, която слънцето сякаш бе целунало, и с онзи същия спокоен поглед.